Окей, хора, ние в момента потегляме към гарата с мама. Не се вижда, но после ще ни видите. След малко ще се включим. Ето ни отново, тук вече сме, ето там е гарата. Ние сме седнали тук. Пиваме си, хапваме си. И така, и след малко ще се включим отново, когато вече сме най-вероятно там. Там. Ето така. Там. Да, ето я мама. Ей, там. Не ме бива. Ето тук. Пишете, ако искате мами да се качва още по-често влогове и да. Защото аз искам. Ей така, сак багажни, ето тук е моя, ето там е на Валя, а мама я видяхте с нейното сакче. Там, някъде. Там, ето я. И ето го сакчето, да. Държа мама. Та така, до след малко. Ей така, хора, малко задуха. Обаче, ние сме на гарата. Тук някъде там трябва да е нашия сектор. Ние сме на 29. И така. Ох. Ще бъдете с мен през цялото пътуване. И гордо може и участи също. С мен ще бъде и Валето, и моята мама. И така. Като се включа малко по-късно, когато вече се качиме и потегляме. Вече светлината е не толкова светла. Разпуснах се косата и ето го рейсчето ни. Ние сме вече тук на сектор 29 с мама и Валя. Валя, кажи здрасти! Здрасти! И така, след малко чакаме шофьора да отворим си и оставим багажа вътре и вече да се качваме и потекнем. След малко ще се включи обратно по-скоро, когато когато се качим и тръгнем. Ние пристигнахме вече в Ахтопо. Седнахме да ядем баничка. Валя, кажи здрасти! Здрасти! И тук има и чайки. Ето, тук мама храни. Две се събраха. И бая големичка обаче. Ето така, сега след малко чаме да се настаним в хотела. В момента е 6:30. И така, после се включим пак. Ето малко чайки. Вижте тая, кой е готина. И е тая не зле. Така вече минахме през квартирата. Вече се преоблякох. Мама също. Валя. Тя само си свали свитера. И така, сега отиваме на плажа да видим как е обстановката там. И така до края на ден първи. Окей, хора, вече стигнахме тук на плажа. Вижте! Така. Ох. Ето го и моренчето. Ой, не знам. Ето ми. Ухайди да след мамичко.
Италия и мамата. И така ние вече минахме през морето. Поплискахме се там. Отидохме в квартирата. И сега вече тук тръгваме към Кея. Не спях да се върши толкова бързо. И толкова бях изморена, че... Затова сега реших да се включим. Като си отчитирахме, пътуваме в уют, абсолютно всички гости. Това е за отчитане. И е, сега ще ви обърна да видите. Ей така, ето е гледката. Вижте това е толкова далеч. Тук. Водичката. И така, нататък и така. Уникално време. Водата е страхотна, мога да ви кажа. Като е една чайка. И така. Сега ще отидем ето там някъде. Ще се включа отново, когато стигнем там. Промяна в плана. Приближихме се малко повече към Кея. Вижте лодките, вижте водата, това е готино. И ето го и фара. Ама обаче много е готино как водата ходи към скалата, която е там. Ето. Много е готино въобще. Като гледка е уникална. И така. Сега се качваме нагоре. Нагоре, горе, горе. Ето го от другата страна. Тук също лодки. И ето го натам вече как е. И сега ще се озовеме ето там. Ето че се приближаваме. Хора, вече стигнахме тази цветната стена и сега тук скачваме по тези стълбички. И сега ще се включи, когато стигнем. Най-вероятно, ето там. А всъщност промяна, ще дойдем насам. Ей така, вече сме тук на скаличките. Сега ще отидем ето там, да видите за какво става на въпрос. Гледайте просто тук, гледайте как почи водата, как се, как го кажа. Тази година е много по-бурно морето. Сега ще отидем ето там отсреща. И така, мама и Валя още се движат. Ето го. Още няколко, вижте обаче тук скалите са някакви такива кафеникаво, червеникаво кафяви. Така. Ох, майко, гледайте за какво става въпрос. Принципно аз седя ето там. Но в момента като гледам твърде много е бурно морето и затова реших тук да остана, защото погледнете, тук също се има страхотни гледки. Така че, това е. Здравейте отново, хора. Включвам се с 30 минути малко по-късничко, тъй като вече сме в заведението. Те двете са на телефоните, както винаги. И така. Взехме си биричка. Тя Валято пие количка. И така. Поръчахме си за ядене и сега чакаме да ни го донесат. Ще се включа след маничко пак. Така вече ни донесоха. Ето на мама картофки и кебапче, на Валето също и на мене салата и едно кебапче. И след малко, сега след като хапнем, тогава ще се включа пак.
Качихме се на въртележка тази вечер и в момента ето е въртележката. Сега ще обърна да видите. Така, хора, вече си тръгваме от тук, как Вале мога да го наречем? Парк? Да. Да. Хей, здравейте, в момента сме с Валя и Айта. И днес вече е последният ден от нашата почивка. Тук в момента сме се отправили към морето и сега ще го върна. Ето го там. Сега отиваме на плажа за последен път за тази година и така. Ще се включа след малко, когато стигнем чак там. Вижте кой е тук. Окей, изгледа, че в момента сега ще си поиграем малко тук на волейбол. Имаме си топка и да, сега ще играем. Окей, хора, ние решихме да си тръгнем вече от Лоренцето. Сега ще отидем, ще се оправим и ще излезем малко да ходим да хапнем нещо и да се поразходим. И вие най-вероятно пак ще бъдете с нас. След малко. Окей, хора, хапнахме дни дюнери. Само, чето бяха ужасни. Просто не знам. По-късно ще ви покажа мястото, откъдето си взехме дюнерите. Но просто бяха ужасни. И в момента се отправихме към пара, камъните и така нататък. И предимно скея. Да, тук правят ремонт, който ще видим най-вероятно до година. И после. Е така, айде, след маличко пак ще се включим. Вече сме тук и вижте какво виждаме над. На патица. Което между другото си държи под вода да е. Това, което в момента прави, нали, не е само това. Тя просто... Допреди малко беше водата, във водата, в смисъл такъв, тя излезна от водата. Така че, ето, тук има и джет. В момента няма кой знае колко много вълни. Опет, я излетя. Обаче не летина да го нависам. Ето я. Ще се включим пак. Малко по-късно. Окей, хора, ние вече си тръгнахме от брега и ето там се вижда, ето тук, там е пицарията, дюнерджийницата, която е отвратителна. Просто ние си взехме, значи, два седми един голям дюнер и всичко беше студено, всичко беше твърдо, просто не. Сега се прибираме в, как да го кажа, квартирата, не забравяй. Взехме тук един подарък на Васи и сега се прибираме в квартирата. Ще се включим пак малко по-късно. И така, включвам се малко по-късно, за да ви кажа, че отидохме до морето. За няколко часа не съм си взимала телефона, за да снимам. И сега ще влеза си скъпа и ще излезем пак. Така че малко по-късно ще се включа. Тоест, сега. Окей, хора, вече се изкъпа. Оп, и в момента излезахме да ходим да хапнем. Така че се включим след мен, когато сме вече в ресторанта.
Окей, хора, в момента е 10:30, ние си чакаме рейса. И това ще рече, че с това нашия влог, нашето лято, приключва като почивка, нали? Да. И това е. Друго, Валя, нещо да кажем, да допълним? Не знам. Дайте лайк, харесайте, коментирайте и така нататък. И се абонирайте. Кажете ми всъщност вие, ако сте ходили на море, къде сте били и дали сте си изкарали страхотно. Това е. Чао за сега и до следващия път. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, summer.